Ако не знаеш, нека само да не ударим. Действото... Там ли съм? Със сигурност не съм там. Тъй, че да и гъсна сканийката. Чакай само да не го... Всичко е наред. Всичко е наред. Потегли. Йо, виж каква природа бе, мамо. Чакай, там долу е колелото, надолу е затвора и циганското и жънта по ми. Тук трябва да има един рудник. Къде има един рудник, бе? Не ми каза, че са го махнали. Не ми каза, че са го махнали. Да, това ще бъде много тъпо. Това майче е мандъра. Тук има някаква река, където не знам. Чакай малко да бия. А сега къде, каквото? Идеално, браво на мене. И така да заходи.